Добро, не за те време късно. Покажеш ли къде те боли? Сутринта малко напукаш. Отвори само да видим. Сега, тук ще взема той духа, да видиш. Вятър. Ще му духнем малко вятър. Я отвори още мъничко. Добре. Добре. Я отвори. Така като чукна боли ли моето момиче? А тук като чукна боли ли? Не. Я отвори. А тук боли ли? Сега, като те питам, казвай честно. Тук чукам за здравия зъб, там не те боли. Не, наджи се söyle Semna. Чакай сега, отвори. Тя разбира всичко, нали? Ами, разбирам, но... Тя отива на детска. На колко годинки и то? 5. А? 6. 6. Чакай само да видя тук колко са колата. Тук е възпалено дявол да го вземе. Но тук беше там. Тъсото. Тук боли ли? А тук боли ли? Няма да лъжиш, ти казах. Иде да лъжиш. Отара пушиш ти. Лъжиш, ма не мога да разбера. Стои твоето аха навсякъде. Не аха. Голяма гала си.